Здравейте! Казвам се Цветанка Милева и съм от град Сандански. Към момента съм ученичка при доктор Бержарова в нейната школа Рефлекс по приложна кинезиология. Искам да споделя с всички моя път, как стигнах до тук, защото винаги съм си мислила, че няма нищо случайно и това е доказателство, моята история, как дойдох и попаднах при доктор Бержарова и нейната школа и искам да го разкажа и да споделя с всички колеги, всички привърженици на приложната кинезиология. При мен нещата се получиха много случайно и не случайно. 30 години въобще не съм била в тази област и съм работила като козметичка. И когато реших да си смена професията и да тръгна по други пътища, първото нещо, което ми попадна в интернет, беше школа Рефлекс и доктор Бержарова. Веднага позвънях. Не познавах тогава с кой говоря. Една мила дама ми отговори и ми обясни, попитаме какво работя и какъв ми е стажа, и ми обясни, че всъщност аз нямам нужната квалификация да бъда в школата и да се обучавам при доктор Бержарова. И аз веднага на момента си казах, това не е моето, и си продължих да си търся други школи, други начини, защото твърдо бях решила да се занимавам с нещо, с масаж първоначално. Никога не съм мислила, че ще се занимавам с приложна кинезиология. Изкарах един курс, съвсем класически масаж. Почнах да работя и не усещах, че това е моето, което искам да правя. И оттам попаднах при други преподаватели, които бяха към университет по класически масаж. Изкарах там при тях курса, те ме харесаха много и ме изпратиха при преподавател Тай масаж школа, която беше много добра школа. Там реших да изкарам 5 нива, като по някаква случайност и не случайно изкарах анатомия и физиология към приложна кинезиология, която беше строго определена към Тай масажа. Изкарах 5 нива, преподавателя, който ми преподаваше Тай масаж, ми препоръча да отида в школата на Мария Якобс. Аз не я познавах въпросната дама. По миофасциални техники преподавател не я познавах и реших да проверя някаква информация, да се събера за нея в интернет и пак попадам на школата на доктор Бержарова, школа Рефлекс по приложна кинезиология. И решавам пак да звънна. Междувременно вече съм се записала за курса по миофасциални техники и това се случва една седмица преди да замина да се обучавам там първо ниво. Звъна пак и пак въпросната мила дама ми отговаря и аз си обяснявам, че съм звъняла и че сега имам някакъв курс изкаран. Тя ме моли да пратя дипломата и аз си пращам копия от дипломата по Тай масаж 5-то ниво и получавам отговор, че ще ми включат в резервите, ако случайно се освободи място, някой кинезиотерапевт се откаже, ще ми се обадят. Аз заминавам за Мария Якобс, след като аз нямам нужната квалификация и пак ги забравям нещата, с които съм говорила с школата на доктор Бержарова. И докато си обучавам там 3-дневното обучение, докато продължава, получавам имейл, че съм приета в школата по приложна кинезиология и трябва да изпрата 50 лева капаро. И в този момент, по време на обучението, преподавателката на миофасциални техники си споделя нейния опит, че първоначално е почнала приложна кинезиология и било много трудно и сложно. И аз за мен си казах, оле, аз къде отивам? И така, и се прибрах от курса и дойдох септември месец за първо базово ниво по приложна кинезиология, като си бях приготвила и се бях настроила да изкарам и 3-те нива базовия модул. И никога няма да забравя първите ми минути тук в школата с доктор Бержарова, когато тя започна да разговаря. И всички около мен колеги, лекари, кинезиотерапевти. И аз си викам, Цецке, тръгвай си от тук, нищо не разбираш. И си решавам, че ще се измъкна голямото междучасие, как аз си го наричам. И ще си тръгна, защото супер много се оплаших и си реших, че аз няма да се справя. Но с всяка една приказка доктор Бержарова, като говореше и ни поглеждаше, и леко започнаха да се разтопят страховете при мене. И вече на първата почивка без колебания си заплатих цялата сума, 3-те базови нива.
И все още съм тук и не съжалявам въобще. Имала съм много моменти, в които ще се откажа. Особено едно мое любимо 7+ ниво, в което 3 дена не можах да включва какво се случва. И го гледах вкъщи и сега мога да кажа, че ми е любимото. И просто всички искам да споделя, които познават и не познават доктор Бержарова, че тя наистина иска да научи нас всички, които сме тук, и наистина с такава любов говори за тази нейна професия, приложна кинезиология, като цяло, като материя. И аз съм напълно убедена, че това е моето нещо и съвсем случайно и не случайно попаднах тук и ще продължа занапред. Благодарение на доктор Бержарова и всички тук колеги, професионалисти и непрофесионалисти, с които се обучаваме и създаваме тук една прекрасна атмосфера.